Само да... Evo пари. Както ли днеска парак зомби днеска. Пари това. Дано да е някакво приятно поне. Зомби. Виждам долу и блю и зомби. Има. Направо аз го затворих И е лифта. супер. Ето. Аз отивам в това. Пъгъла. Само гледай след това с айса. Да, само че не мога го видя. Оли, то отиде ме стреля. Точно това беше много странното, че успя да стрелна оттам чак. Върни се зад елитите и велици. Така. Ела отдолу зад. Да ги биеме. Пъгъл. Тук дейбита. Стар прогрес. То. Да. Тикваме ги. Ще ги биеме ли ти? Ако искаш, тъй като дават... Да. Има ред зомбита. Има арчер, виж. Това е арчер. Аз съм на Google. Горе-долу, значи трябва да спираш, например, то айс къде има, арчери, разбираш, защото другите нямат рейндж мобове, те си дойдат при тебе сами. Ясно. Не могат да убият. Ако не спреме при мобовете ти да рейндж мобовете, те ще се стрелят отдалече, давай. Опа. Тук. Аз сега ще ги извикам. Само ги паните в началото, аз ще ходя да извикам. Опа, само арчери видех. Убиваме ги тия. Да. Я да се придвижвам лекичко. Окей, да бързаме. Ето Вудо. Ти с къмкута може да си ги извикаш също, като виждаш Да. къмкут. Не е лошо и на майките, ако видиш майки с къмкута, те раждат зомбите. Да. Не сещаш се какво им предвид. Да, само ги... къмкута и... Да, и те почват да раждат и стават... Така, само че... Нататък да видим какво има. Ома майко. Дай малко скипнем и викаме долу въгъл. Спираме. Сега ще дойдат. Само тук има един уел или само да го си. В тунела е. В тунелчето. Да влизаме? Ево. Не, типваме, не трябва. То само време ще ни забави. Добре. Слизаме долу направо. Айде. Ох, арчер. От десна страна. Въгъл. Добре.
Да, стигна, три моб ще няма да. Да, изтъпвам тести. И тук има един блю или паше. И вие мога дека да ви извика. Има един арчер. Видите ли от другата страна? Сега ще го... Оп, ти го дръпна. Супер. Той си полна това амулетчето. Много добре се получи. Това ти казвам, че доста добре се получава с това амулет. Сега малко пак ще... То къде използваш пиринатолога, там ги събира. Горе-долу... Супер, не ти трябва крусейдър, аз отпекам това моят крусейдър, игра тоец. Да. Конговит. Има ти, а? Вижте на конговит. Малко се окаха моите. Да, те си да... О, харче. Аз ги хвана. Горе Отивам. Айс. Че няма. Нищо, аз съм твърдай. Отзад, елата. В стачката влизаш и спираме на-отзад. Добре, чакаш, защото... така. Хубаво, аз ги събираме така. Не, че нивото наистина е много приятно. Да, е супер си играе. Това е. Те други нива по-добре, като ги видим, мога да направо излизаме. Просто ние имаме слабо денсити на този мап. Не, иди. Аз ги гледам, аз имам турбо. Добре. Да получиш го мога. Имаме го отзад. Давай. Тръгвай се. Тук има супер денс. Have shield. Окей, долу. Ела. Идвам. Спираме. Спиваме всички. Сега ще извикам още. След това има един Blue Elite. Може би да го извикаме, а? И ако мога го викнеш, да, защото този рефлектор си дойде. 9 секунди. Ди дали... Айде ще ти да го хвана. Да, фаши го, аз направо идвам по тебе. Аз съм го хванал. Не би трябвало да му мърда. Ага. О. Откъде? Само не можа да разбера. Но няма проблем, аз на 20 сек държи контрола ти. Твърден си. Някой път играе лошо сега и емулета някой път получи различи рефлекта. Да.
действие тук, колко Не много забие дълго. добро действие и без купи ще го затворим. То... Спирай тук. Не, горе действие. Само тук хвърля бързо. Супер, само че ще даде Само много. че... Не е проблем, аз ще ти Аз се дигнах се. Аз не съм умирал. Да, аз идвам бързо по теб. Ако мога ги качиш тия от стълбата с переносовото, тръпваш. Има някакви зомбита. Бате, този е перфектния. Той е супер бос, да. Той е само супер бос. 5 seconds, само да е... Окей. Yes. Само ако можеш после купи вудото малко по-назад да ми го пуснеш. Добре. Имам дистанция. Тъпата ти игра. Работа. Да се портва. Добре бе, нали го стъмва бе. Той само засни си едно положение, аз вече ще дойде. И само използвай кучета без да натискаш други бутони. Само вода от кучета. Добре бе. Не мога засна на зърб. Проблема, че му имам едно куче. Ще мързи ли сега? Ако не натиснеш бутона за кучета без да... Точно това се опитвам. Обаче без да натискаш други бутони, иначе ако натискаш, то спира да действа този бутон. Ясно. Не. Не, така аз го... Няма го затворил. Това е спайдър, може би. После за който ще мечтаем. 3 секунди става. По принцип този най-добре... То трябва да го се стъмва с кучета. Да, този по принцип съм забрал, че най-добре даже най-много носи на стън. И след, може би след паяк. – 12 секунди. Дръжи го ти, 12 секунди. Сега по принцип като стреля, след това се телепорта в тебе. Него е седано място, нищо не пуска и пак се движи годината, бе.
ти имаш и оръжието, 2 секунди, аз без